Сега Motion епизод 2 с Никола тук, що за... Здравейте! Сега Motion епизод 2, как се казвате? Надежда. Надежда, здравейте, на колко години сте, Надежда? 90 вече. Да сте жива и здрава. Да. Много добре изглеждате за Да. 90 годишна. Да. Не съм ги напълнила. Колко години живеете в София? Много отдавна, от 36-та година. 36-та година. Да. Кажете ми, ако вярвате, че знаете, какво Вижте трябва да какво. направи един млад мъж, за да се развие и да бъде успешен? Какво трябва да направи? Не да продава книги, да работи нещо друго. Какво? Каква е подходяща професия за един млад мъж? Професията зависи какво образование има. Ако има висше образование, трябва да работи по образованието си. Имам един приятел, познат ми е. Той е хамалин, носи книгите, връща ги после. Млад човек си бе, хвани се на нещо друго. Какво да ти кажа? Да сте жива и здрава още 90 години. Много са. Кажете чао на нашите приятели. Чао, мерси. Айде, Довиждане. довиждане. Окей. Случайен фотобомб от Надежда, която обясни надълго и на широко как трябва да изглежда един млад пич и как точно трябва да се развие в годините си. Интересна точка. Изчерпателна. Може би е малко. Не, това си е нейната гледна точка, Да. не мога да се сърдиме. 36-та година, човек. 36-та година. Мале, бал ми, дял ми не са били родени тогава. Това е при Котън. Да. Окей, не знам, вече няма какво да кажа, защото Надежда ми взе думата и всичко, което успях да си измисля и да изостя пред камера. Сега Motion епизод 2. Гледайте! Познавате ли алфата? Онзи центъра на вниманието, енергичния, веселия, вечно усмихнатия тип. Онзи с завладяващата енергия, хобита, висок клас, уверена стъпка. Този там, който заговаря непознатата девойка в кафенето, просто защото е свикнал да протяга ръка към това, което иска. Това е алфата. Познавате го и веднага се сещате за него. Спомняте си какво е да си в негово или нейно присъствие. Познавате начина, по който такъв човек се носи в пространството. Следващите 4 седмици ще се срещна с 4 такива човека. Conlon would avoid trading shots with Creed, but he's trading willingly. Creed fires a hard body punch. Conlon in trouble. Алфата обаче не се ражда такъв. Навиците, страстта му, желанието му, труда му го оформят. Истината е, че в днешното общество не е задължително да си алфа. Никой не изисква да полагаш допълнителни усилия. Просто ходи на училище, намери си работа от 9 до 5. Не гледай извън кутийката, младежо, стой в кутийката. Там е безопасно, там е удобно и приятно, познато ти е, няма нужда да нараняваш егото си. Там, където всички се отказват, алфите разчупват комфорта и казват: още веднъж. Казва се алфата. ТВ. Не се бях замислил. Другото? Да. Така.